А у нас полицейска акция. Група от 14 нелегални мигранти, само млади мъже на видима възраст до 30 години, залови полицията близо до центъра на Бургас рано тази сутрин. Мъжете били натоварени в лек автомобил с врачанска регистрация. Пред полицаите обяснили, че пътуват за София. Предстои те да бъдат разпитани с преводач, за да се установи националността им и кога и къде са пресекли българската граница. Водачът на лекия автомобил разказа, че натоварил мъжете близо до Бургас. Трябвало да ги закара до София. Не познавал трафикантите, по думите му те били петима. Пари взехте ли им? Не. А по колко ви дават на вас, за да ги превозите? 80. На човек? Mm-hmm.